Започвам с първото нещо, което правиш сутрин е... Да пия кафе. Няколко. Кафе. Поне три. Никога не излизам от вкъщи без... Сигурно с телефона. Да, после ще не четем книги, е за това. Любимата дреха в гардероба ти е... Кожното ми яки. Ой, това е... И друг мой гост ми отговори. Явно това е нещо, което... И аз обичам кожен якета. Така. Най-голямото удоволствие е... Да обичаш и да бъдеш обичан. Най-вълнуващия човек, който някога си срещал? Бе, доста съм срещал. По-скоро за зрителите, може би Донателла Версач. Аз съм я срещала. В един хотел в LA. Интересна е много. Май грозничка много. Ох, насозах я. Няма грозни хора. Стига няма, сега. Не беше понятие... Странна е, интересна жена. Да, странна е, интересна. И аз бих добавил също. Нещо, което хората не знаят за теб. Че мога да си мърдам ушите. Познавам още един такъв човек. Бог така да го прости, Митко Цонев. Много беше сладък. Мърдаше си ушите. Митко си мърдаше ушите, да. Късмет или много работа? И двете. Да ти кажа, симбиоза между късмет и много работа води до успех на един човек, според мен. Така е. Лидер или последовател? Лидер. Нещо, което винаги си искал да направиш е? Да превъзмогна страха ми от височини, примерно. Тоест да скоча с парашут. Сънувал съм го, ама никой няма да го направи, имам чувството. Е, може наши тия страхове се лекуват с хипноза, не знам дали знаеш. Ще ми кажеш после. Аз имам страх, така да фобия от птици. Но да ти кажа, подлага се на хипноза, но не се излекува. Продължавам да ги ненавиждам и да ги мразя, но това е друга тема. Така, парфюмът, който те описва най-добре е? Любимият ми, определено всеки, който ме познава и знае, че го слагаме, е Бушарон Пачули. Ами е най-хубавата миризма. Хубав, наистина. Обожавам Пачули. Фитнес или на дивана пред телевизора? Последно време на дивана пред телевизора, ама и фитнесът трябва да се. Моят код фешън е? Моят код фешън е изчистения стил. Ето това да. Е, да. Това ли трябваше да кажа? Ми това е. Еми, аз мисля, че наистина с... мина го джуджи тест. Минах ли? Мина го. Колко имам? Така, че 4-5 ще те награда с малко вино. Шегуваме се, разбира се, тук, но беше наистина удоволствие за мен да си поговорим. И ще те очаквам пак много да ми го сторваш. И на мен също по ми беше удоволствие. Много хубава компания, много хубава атмосфера. Изобщо много ми беше приятно. Изобщо пак ще те чакам. Благодаря ти много. Благодаря ти. Благодаря ти.